Те са цветни, усмихнати, еднакви и в същото време различни. Те са познати в арт-средите като Торнадо Twins. Наистина едно торнадо от талант и емоции. Две близначки, за които изкуството е страст, а те обичат да разказват истории чрез него. Вижте с кого посрещаме след малко в студиото на Неделни нюанси. Тук до мен са Ели и Стефи. Ели, здравейте! Здравейте, момичета, Ели и Стефания. Много ми е приятно. Точно преди да влезем в ефир ме попитахте интересен въпрос, затова се усмихнах. Казвам да, а за нашите зрители въпросът: ще дойдете ли на следващата ми изложба? Ще дойда, разбира се. С удоволствие. Ще знаеш, ще бъде удоволствие. Благодаря ви много за поканата. За нашите зрители Ели, Елена и Стефания, как сте, момичета? Много добре. Усмихнати? Как в Светни, както ви съобщих и в анонса за вашето представяне. Ами да, в това прекрасно студио и с такава хубава компания, как? Между другото, в нашото студио сега колегите ще покажат, донесли сте много шарени неща и направени всичките от вас. Зад гърба си имам една интересна картина, докато нашите колеги показват вашите творения. Искам и ние да си говорим от кога започна това ваше съвместно рисуване, така наполовина, ако мога да се изразя. Как дойде идеята? Ами съвместното рисуване започна откакто хванахме четката, буквално, защото никога не е имал период, в който да сме били така разделени и всяка да си рисува отделно. Не знам, абсолютно естествено, някак си, когато започнахме да се занимаваме с това, знаехме, че ще рисуваме едновременно заедно на едно платно. Плюс това, ние си мислим, че това си е някакъв такъв един вид сигнал от Вселената, щом аз съм с лявата ръка, тя с дясната ръка рисува, така че вероятно има причина това да е така. Изпреварихте ми въпроса кой с коя ръка, но да. Ето, да. Добре, всъщност това преди колко време се случва? Били сте деца или вече по-големи момичета? Ами ние се занимаваме с изобразително изкуство от доста рана детска възраст. Започнахме да ходим на уроци, учихме това. След това имаше един период, в който не се занимавахме и след това възобновихме така с пълна сила, мощ и страст. Да, това беше период, в който влезахме в художествената академия и общо взето от няколко години се занимаваме изцяло и само с рисуване. Добре, какво ви грабна в първи момент в изкуството? Какво така остана четка? Каква е причината, която остана четката в ръката ви? Ами то по принцип, ако си представим един свят, примерно без изкуство, това е направо, няма никакъв смисъл да ставаш сутрин от леглото. Според мен това би било едно изключително драматично, депресиращо място, силно, Не говоря само за изобразително изкуство, говоря всички видове изкуство. Така че... Изкуството общо взето радва човешката душа. Вие сега говорите вече от страната на хора, които имат много опит зад гърба си, като по-малки. Какво ви хареса в това? Не всяко дете е убито, всяко дете пробва да рисува, но вече го остава на заден план, когато израства. Ами така винаги, общо взето са ни правили впечатления много от детайлите, цветовете и сме искали, когато видиш нещо интересно, си кажеш, това искам да го нарисувам и се пробваш, сега къде е по-успешно, къде не е толкова. С времето, и практиката, нещата все повече се получават. Но винаги сме имали такъв афинитет и желание да рисуваме и да изпробваме все нови материали, все нови техники. И трябва да благодарим и на мама страшно много за това, че е видяла този наш талант, като малък и го е побутнала така и един вид е засяла семенцето, което да израсне, защото без подкрепа, без развитие, без много труд няма как да стане. Като всяко нещо в абсолютно, колкото е важен талант, общо взето толкова е важна сериозната работа, упоритост и много труд. Добре, вървяли сте по едни и същи стъпки, учили сте се да рисувате, но кога в един момент
общото ви платно е станало? Тоест, кога започнахте да взехте първия лист хартия или пано, на който да се пробвате едновременно да рисувате? И на кой беше, може би, идеята? На всичките ни идеи са общи. Някакси така се получава. Раждат се между двете. Едната казва А, другата Б и така продължаваме с развитието на цялата идея. Няма една, която да води, да вземе лидерската позиция и да каже сега ще рисуваме заедно, ти направи тази част, аз ще направя тази. Не, винаги се обсъждат проектите. Много лесно върви комуникацията между нас. Нали? Това трябва да кажем много голямо благодаря на телепатията, според мен. Абсолютно има телепатия. При всички близнаци ли го има или само при вас? Ами, вероятно, така има частица във всички близнаци, според мен, обаче при някои я използват по предназначение, както ние го правиме, и се възползваме доста добре от това. Да, и тогава тя все по-сигурно работи. Добре, т.е. така като ви слушам, вие никога не сте се карали за нищо, винаги се разбирате. Всичко се получава една иллюзия, друга една иллюзия, нали? Истината се ражда в спора, разбира се, че спорим, разбира се, че се караме, даже на една по-ранна детска възраст много обичахме и да се бием. Общо взето от спортната злоба, нали? Но като цяло, така, оправяме се, както се казва, разбираме се, без телесни повреди, нали, някакви по-сериозни скандали. Колко време вече продължава тази идилия в професионализма ви, който вече така мога да го нарека професионализъм? Ами да, вече 3 години се занимаваме абсолютно 3 години, да, откакто започваме да се занимаваме изцяло само с рисуване, правим изложби, участваме в все така нови проекти. Не знам дали излучихте, имаше снимки на един от нашите проекти, върху които работим в последно време. Това е един огромен стъклопис, който за нас беше наистина голямо предизвикателство. Ние общо взето обичаме да имаме предизвикателства в живота си, да опитваме нови неща. И се хвърляме с главата напред. Абсолютно безстрашно. Добре, идеите ви откъде идват? Казвате нови. Нещо черепите, заимствате, допълвате или абсолютно се опитвате да сте новатори? Ами ние не се описваме някакси, понеже не следиме някакви авторитети, не признаваме авторитети, не следиме така, примерно, да копираме някой, а всичко го правим както ние го... Да, пречупено през нашето въображение. Добре, аз виждам, че нашето студио повече така е напълнено с теми за животни и нашите зрители виждат също такива на техните екрани. Това ли е нещо, което в момента сте се концентрирали? Да, ето тази снимка, която я видях, там беше от стъклописта. Тя беше точно, понеже собственика на къщата, в която трябваше да го правим, това е към 20 квадратни метра стъклопис, нали? Представи си, 8 метра и 20 на 2,20. Това е нещо огромно. Добре, тук ви виждам как работите. Как знае каква част на картината ще стане, като вече започнете да се събирате, тя да не се раздели, да няма начин да се събере логично? Това е магията на Торнадо Принц. Добре, не издавайте магията. Въпросът е, получава се просто в момента на рисуване или вие сте си изяснили предварително нещата? Получава се в момента. Аз затова ти го казах тайна, защото реално погледнато няма как да ти отговоря на този въпрос, защото той идва напълно естествено. Нали? Абсолютно. Стефания казва, да речем, аз ще започна от тази част. Аз казвам, окей, аз почвам това, защото в момента там се... Когато знаете какво рисувате, случва ли се някой път да импровизирате? Ами, честно казано, всяка нова картина, всеки нов проект, ти имаш някаква така идея в главата си, но не е абсолютно кристализирана. И това е много интересно, къде ще те отведе работата ти. И на нас в интерес на това е много любопитно и много интересно на самите нас. Ето както стъклописта, собственика, понеже живял в Бразилия, искаше да пресъздадеме джунгла, джунглата от Бразилия с животните, с растенията. Което всъщност за нас е една любима тема. Да. Обичаме много животни и растения, както се вижда по всичките ни платна, така че това беше наистина добре дошло за нас. Да, той имаше виждането, в главата си, обаче нямаше кой да го направи. Да. И понеже ни е бил виждал картини, и ни ги харесал, и така и ни предложи. Ние тогава бяхме честни с него и му казахме, знаеш, че ние рисуваме на платно. Това е тотално различна техника, тотално различни бои на стъкло. Рисували сме, но не в такива размери. Той каза, не ме интересува таланта един, ръката една, дали на стъкло, дали на платно. Вярвам във вас и точно това беше изречението, вярвам във вас.
Това е ключа към успеха, защото когато някой ти гласува такова доверие, абсолютно даваш всичко от себе си, за да се получи по най-добрия начин, да можеш да оправдаеш това даденото ти доверие и да си доволен и ти от резултата, който си получил и съответно човек, който така е повярвал в теб. Добре, за това голямо нещо, което направихте, всъщност колко време ви отне? 3 месеца, но ежедневен труд всеки ден. Няма събота, няма неделя, няма празници, нали, по цял ден. Много работа е, няма какво да се лъжиме. Но пък той е много удовлетворяваща работа, защото след цял ден рисуване и така, когато погледнеш какво си направи и всеки, който го види, нали, мине там, защото собственик така с нали, интерес. Време минава да погледне какво става. Да, удовлетворяващо определено. И общо взето ние, когато започнахме, нямахме някакъв краен срок, който да гоним. Не можехме и ние да определим някакъв срок, в който ще свършим цялата работа. И за нас това беше въпрос. Въпросителна, на която времето само можеше да отговори. То за твореца не е хубаво някой да го притиска. Трябва да има свобода. Значи, в света има нужда от повече такива визионери, които да дават свобода на авторите, на артистите, за да могат те да творят свободна воля, да дадат всичко от себе си и да показват най-доброто от себе си. Така че това е достоен човек за уважение. Целият ни проект ни отне около 3 месеца. Наистина, когато започвахме, не можех да си представя, защото ти виеш една стена 8 метра висока, дълга и 2,20 висока и си казваш, нас чака, нали, ма кога ще го свършим? И като виждаш, че така бавничко върви работа и си казваш, това е сигурно 1 година-2. Така че и за нас беше изненада, че за 3 месеца успяхме да го финализираме. И вече най-голямата изненада и всъщност нашето най-голямо удоволствие беше, когато тази цялата преградна стена се сглоби и я видяхме завършена, поставена и общо взето така се потупахме по рамата и си казахме, браво, нали, добре свършена работа, щастливи сме, може да се подпишем отдолу. В който нещо си намерихте някаква критика, така само вие да си я виждате? Значи ти си намираш критика непрекъснато, не мисли, че правиш една линия, браво, гениално, Не, въпрос е след като вече рисувате и сте преминали на някъде вече другата част и като се върнете назад, тогава да я забележите. Поне ние така процедираме, работиш, докато не си удовлетворен от това, което си направил и мислиш, че вече е готово за представяне, нали? Тоест не го пускаш с някаква грешка, която те дразни, която не ти харесва, ама така ще я пусна да... не си кажеш, оставя, вече писне ми, тук няма да... Така е, добре, ще го остава, нали? Докато не мине отекато и не каже да. Кое е отекато? Една на друга ли сте? И двете сме сериозно. Точно това си мислех да ви питам. Ти казваш ли на Ели грешките и тя твоите? Разбира се. Да. Абсолютно. Това е всъщност идеята да бъдем толкова близки, да работим в един екип. Общо взето критиките не се пестат. Няма да си са градивни, да, но как ги възприемате една друга? Сигурно няма ли изказване? Ох, ти ли ще ми кажеш сега, това не е вярно? Не, защото все пак критиките не са така от немай къде, нали? Това е нещо, което има резон в него. И когато ти знаеш, че критиката ти има причина да бъде там, нали, явно, че... Да, и все пак до голяма степен ние, за да работим върху едно платно, върху един проект, виждаме нещата по един и същи начин. И когато тя ми направи забележка, аз знам, че забележката идва от човек, който знае какво правим, нали. И двете, съответно, може би има вариант да направя нещата по-добре. Така че не се сърдиме категорично. Ние, слава Богу, това... Общо взето това, колкото е хубаво, толкова е лошо. Постоянно си намираме някакви неща, които могат да бъдат по-добре, които искаме да направим по-добре. Примерно виждаш някакви по-стари платна и си казваш, нали, сега тук можеше по-добре да го направя, дай сега, нали, в следващата ще го направим и това, и това, и това. И това, общо взето, колкото те дърпа напред и колкото те кара да работиш все по-упорито, толкова, нали, дразни, защото сега не могат да седнем на дивана, да скърстим ръцете и да кажем, браво, достигнахме, нали, тавана, това е. Добре, някой път случва ли се да едната да има желание да работи по конкретна тема, а другата да няма и да се убеждавате защо трябва или защо не трябва да поемате този ангажимент, примерно? Не, честно казано, ние имаме, нали, много често ни задава въпроса, ама как го измисляте, нали, това, гледате ли го от някъде? Това ми е много странно, нали, откъде да го гледаме, нали? Слава Богу, имаме такова развинтено въображение, че не се налага да се допитваме до нещо друго, да гледаме за теми или нещо такова. Но когато
седнем пред платното, ние имаме 10 идеи напред за картини, нали. И просто там вече варианта, нали, въпросът не сега какво да нарисуваме, ами кое е първо да нарисуваме от всичките тези неща. Така че това много ни радва. А време за почивка давате ли си? Така като ви слушам, вие всеки ден рисувате. Да, абсолютно много така упорито работим. Защото общо взето, както с апетита идва сядането, така и апетита идва и с рисуването. Колкото повече неща правиш, толкова повече неща искаш да направиш. Така че за почивка време винаги се намира общо взето, но когато работата ти е удоволствие, когато ти носи удовлетворение, не го усещаш като тежка работа, нали? Не е като работа. Направи си хобито работа и няма да се оплакваш за работното време. Затова смятам, че сме много щастливи в последно време да имаме възможността да правим това, което обичаме и да го споделяме с хората. Какви други теми обичате да рисувате, освен свързани с природа, животни? Ами обичаме да рисуваме и хора. Някой много весело ни беше казал, вие, вашите хора на платната никога не са красиви, нали? Но са много характерни, много запомнящи се. И ние сме абсолютно съгласни с тази оценка, защото красотата е въпрос на възприятие, но пък хората, които искаме да изобразим върху платното ни, общо взето трябва да са характерни, трябва да носят едно усещане, една енергия, една емоция, която да предават на зрителя. Харизма. Харизма, да. Харизмата е по-важна от красотата. Така е. Имате редица изложби в Лондон. Споделете ми малко повече за там какво се случва и защо в Лондон именно. Ами да, отидохме в Лондон, поканиха ни да направим изложба там в Българския културен център и кралицата умря. Не, наистина. Точно когато ни отидохме на изложба, тя реши, жената след толкова години на престола, точно този момент да избере от всички. Усещам тук долавям нотка на негативизъм за всичко случило се в този момент за вас. Ами не, след като мина там траурното шествие и всичко, трябваше да отложим откриването на изложбата с няколко дни, точно заради, защото нямаше право да се събират, нали, много хора и така нататък. Но след това всичко мина много добре. Ама след тази изложба имат още няколко. Да. Там направихме една самостоятелна изложба. След това последваха и няколко в София, в Бургас, в Казанлък. Наскоро правихме също едно представяне. Общо взето, до момента имаме, бих казала, доста участия, за което сме много щастливи, разбира се, и може само да ни радва. Какви са мечтите ви от тук нататък? С какво са свързани? Мечтите ни сега като едни истински везни, сега трябва да започнем да философстваме на тая тема, нали, какви са мечтите ни. Да сме щастливи. Това бих казала, да го общим, нали. Всички около нас, които обичаме и близките ни приятели, и семейство, да са живи и здрави и да се радваме взаимно едни на други. И много късмет. А с изкуството? Изкуството винаги, той е там. Мечтите свързани с изкуството от тук нататък, къде се разпростират? Ами да правим все по-хубаво, по-добро изкуство и да може то да достига все повече до повече хора, които да имат интерес към него и които да му се наслаждават. И за финал да кажете къде ви е следващата изложба, на която ме поканите, за да знам къде да дойда. Ами все още това е нещо, което не сме уточнили, но предстои. Искаме да направим една изложба, която да си заслужава, нали, твоето присъствие съответно и на другите хора, така че има време. Ние работим упорито, за да може да представим и нови неща. Иска ни се също така да направим една стъклена изложба с наши проекти върху стъкло, защото това е една нова така посока, в която се развиваме, защото просто стъклото е интересно за нас. И общо взето до края на годината нямаме конкретни дати, но ще бъдеш уведомен. Добре, с удоволствие чакам датата и мястото. Обещала съм, ще дойда. Благодаря ви за това гостуване. Желая ви успех и да се насладя както аз, така и другите поканени на това, което ще представите. Благодаря. И аз ви благодаря.